Имате ли... Добър ден. Моля? Добър ден. Добър ден. Извинявайте много, че ви прекъснах, другарю. Какво обичате, с какво мога да ви бъда полезна? Вие на мене ли ги говорите тие? Кое? Ами, добър ден, извинявайте, с какво мога да ви бъда полезна, моля? Да. Ма аз съм купувач. Най-обикновен клиент, ако така по-ви харесва. Естествено, аз съм длъжна да бъда любезна с вас. Да ви обслужвам най-любезно, да ви предложа желаната от вас стока, както бих искала така да бъда обслужвана и аз, когато отида в магазин. Това ваши мисли ли са? Да, защо? Не ви ли харесват? Защо ми говорите на вие? Извинявайте, но аз не знам как бих могла да ви говоря. Не ви ли харесват? Я не се шегувайте, карайте на ти. Аз съм свикнал. Където вляза, винаги на ти ми говорят, в месарницата даже ми казват говедо. Как е възможно подобно нещо? Еми и така. Аз му казвам, другарю, викам, голям кокъл ми слагате, а той ми казва, съм говедо. Аз ми казвам, помоля го да си вземе думите обратно, той си вземе месото. И ми казва, че докато не си признай, съм говедо, няма да ми го даде. Аз си признах. И казах му, извинявайте, другарю, не се сърдете, говедо съм. Ами говедо си, вика я. И ми даде месото. И аз веднага стои в къщи, защото след като съм говедо, може да граби някой сатър и да ме разпродаде. Говоря, той е бил прост човек и нищо повече. Не е толкова прост той, като на нас дава кокарите, пък за себе си оставя месо. С какво мога да ви бъда полезна? Жена ми има рожден ден, искам някакъв подарък да я взема. Да, имаме много хубави пузи. Бузи, вземете една, хвърлете я в лицето ми и кажете, айде, ако я взима, взима, ако не, файрум. Извинете, на вас наистина ли не ви харесва да ви говоря на вие? Напротив, много ми харесва, другарко, но се страхувам, че ще свикна с това и ще ми се иска навсякъде да ме посрещат така. А тъкмо съм свикнал с обратно. Сега не ме разваляйте, моля ви се. Да ме почака, не мога сега. Моля, не разбрах. Викат ме на телефона. А и вие няма да отидете? Как да отида и да ви остава да чакате? Аз съм свикнал. Не ми е за пръв път. Веднъж в една сладкарница 45 минути чаках касиерката да говори по телефона с някаква приятелка и обясняваше, че предната вечер някакъв си Петю я завел на кебабчета, след това е поканил в къщи да му види новите тапети, пък той нямало никакви тапети, пък той 45 минути стоях и ги слушах, докато обяснява тези неща. И накрая помолих да ми обърне малко внимание, тя каза, аз си гледай работата, да бе, трай дръвник, че може и да съм бремен. Подобно нещо, другаря. Сега да ви кажа какви блузки имаме. Да. 80 на 100 вълна и 20 на 100 примес. Добре. А жена ви какви очи има? Жена ми е с черни очи. Така ли? Да. Тогава ви подхождала една блузка така червенца. Така ли? Да. Моля, колко е приятно да се пазарува при вас. Айде по-бързо. Да, не ви разбрах. Да. Айде по-бързо, че взе да му минава действието вече. Така ли, ако... Айде, моля се, взе да му минава действието. Айде, взела съм Трангелан да бъда малко по-любезна с клиентите. Айде, по-бързо. Да, имате ли някои с дълги ръкави? Моля? С дълги ръкави. А не искате ли с деколте случайно? Ами, кое е модерно с деколте? Ами, може да е модерно и с крачване. Виж какво бе, пуяк с пуяк. Аз не съм длъжна да взимам всеки половин час Трангелан, за да бъда любезна с такива дравници като тебе. Разбрали? До гуша ми дойде вече. Айде, де, мене Христо ме чакал половин час на телефона, а той седнал тук да иска блуза с крачване. Овца с овца! Пуяк съм, значи, и овца и говедо. Виждате ли, другари, като си мълчим, колко бързо се развива животновътството.